днешния епизод ще видите. Вярвате ли на нейните думи, че сте намерена в кошче на улицата? Аз съм намерила един казан с буклук в един кашон. Тя е българка. Работата е родиме мамо с късмет, па ме хвърли на смет. Ама дали е наистина така тази наша българска поговорка, предстои да разберем в днешния епизод. Добре дошли в залата на съдебен спор, уважаеми зрители. Аз съм Ромина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Добре, здравей, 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 здравей. И аз също нещо да ми кажеш, беше там. Да, бях там. Предстои да разгледаме много, бих казал, развалени и роднински отношения между дъщери и майка. Но нека да видим репортажа след малко. Да, ние ще го видим. Въпреки че това не е много болезнено, защото аз смятам, че връзката между деца и родители трябва да бъде безупречна. В смисъл, трябва да бъде много силна винаги. Абсолютно. Нали, и ние като деца, към уважение и родителите и така, но ще видим докъде ще стигнат техните отношения. Ще разгледаме иск на дъщеря срещу нейната майка, която я гони от башената и къща. Нека посрещнем истцата Светлана Михайлова. Здравейте, Светлана! Здравейте, добър ден! Добър ден, заповядайте ето на тази здравейте банка. Здравейте на всички! Ищец Светлана Михайлова от град Нови Искър заявила е иск срещу майка си. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Елка Поруминска. Здравейте, добър адвокат Поруминска! Много ми е драго, отново да се видим. Също. Заповядайте! Добър ден, жури! Ответник Добринка Михайлова не се явява, представлява се от служебен защитник. Адвокат по Руминска, много интересна фамилия имате. Просто ме подсещате на мен самата. Румина, Руминска по Руминска. От Поруминово, което е свързано с древно римско селище по Романе. Близо до Рилския манастир. Много интересно, не го знаех този факт. Мога и затова да претендирам, че съм кръстена на... Да. Пехе. На Ромеите. На Ромеите. Светлана, как се чувстваш? Защото преди малко ми каза, че си малко притеснена. Да, притеснено ми е малко. Няма да се притесняваш. Сега ще ти говорим. Все пак ти си тук с една мисия. Да. Която е доста сериозна и с една тъга, предполагам. Голяма тъга. Много тъга. Защото това, което видяхме в началото, не са много сериозно и твърдение. Вярваш ли го? Ами че това си ми се говори, в кашон, да, всеки там път ми се казва, че съм намерена на буклука, така че вероятно да е истина, но... Не задълбавате в това, предполагам, в смисъл да търсите дали е така, дали не е така. Не, не съм. Потвърждение от други хора, близки, имате ли? Не съм се ровила, не съм търсила, защото не мога да опровергая това, което тя казва. Тя го казва с искреност, така че... А някакви прилики, разлики в, между вас и вашите родители, майка ви, баща ви, намирате ли? Мисля нещо, за което се захванете, дали думите са истина или не. Ами предполагам, че си го измисля, казва го тята. А като визуални някакви прилики имате ли с майка ви? Ми с баща ми имам прилика. С баща, а с майка ви? Ми предполагам, че имам някаква прилика и с нея. А ви... Това е хубаво, да, Нели, като коментираш на микрофона. Исках друго да ви попитам дали... пък не го казва от ярост някой път, просто за да ви нарани. Да, тя е властна жена, яростна жена. Възможно е да го казва, за да ме как нарани. Как сте го установила това, че е властна, че е яростна? Ами с годините. Детството ли нещо е направила? С годините, по нейните реакции? Да. А и плюс това, що ми стигнала до там да ви гони от бащиния дом, аз мисля, че наистина трябва да имаш... Не знам какви чувства и какъв човек трябва да си, за да може, за да гониш собственото си дете. Ми не знам, всичко си вървеше добре. Аз мога с чиста съвест да кажа, че заради нея си разбих семейството, когато почина баща ми. Само и само тя да не е сама, защото гледаше на сестра ми момиченцето. И то от бебе я гледа и помага. А вие сте и предоставили смисъл по какъв начин тя да не е сама? Защо сте, в какво означава, че сте си разбила семейството? Ами означава, че аз дойдох да живея при нея в Нови Искър. И се разделих със съпруга ми, защото той не желаеше да живее с нея. И аз казах, майка си няма да остава сама, ти решаваш. И се разделихме, това е. Но никога не съм очаквала от нея, че ще постъпи така по този грозен начин. Никога. Ще видим, що за човека и в репортажа, както
следва само след минути. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписан на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-6363-444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спор. Добринка, вие ли сте биологичната майка на Светла? Да. Не съм. Наистина ли? Откъде се пръкна? От буклука. Чувство за хумор ли проявявате, да, или? Да, кажете ми. Аз не знам какво да си мисля. Това да ви вярвам ли? Не, аз съм и майка. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Истцата Светлана Михайлова е завела иск срещу майка си, която я гони от къщата. Ответницата Добринка Михайлова се представлява от служебно назначение адвокат Елка Поруминска. Добринка каза, че е намерила Светлана като бебе в казан с буклук. Каза и пред камерата ни много си тъпа и я прокле. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Добринка Михайлова. Да, добър ден. Добър ден, госпожа Добринка Михайлова. Да, о, Съдебен спор, заповядайте. Здравейте. Добре. Радушно ме посрещате, за което благодаря. С нас се свърза малката ви дъщеря, Светлана. С която сте съсобственици на този имот и на построените върху него сгради. Вие притежавате 4/6 идеални части, двете ви дъщери по 1/6 идеална част. Като миналата година вие сте продали вашата идеална част на първородната ви дъщеря. Много се извинявам, аз съм продала цялата къща, ето на голямата ми дъщеря. Здравейте! Извинена сте, но не сте права. Аз прочетох нотариалният акт, в него ясно е записано, че продавате вашите 4/6 идеални части. Не. Така че те вече стават собственост на другата ви дъщеря. Ето я. Която вече притежава 5/6 идеални части. Да. А Светлана продължава да бъде собственик на 1/6 идеална част. Не, и тя твърди, че вие я гоните. Не, така ли? Не е верно. Ето и големата ми дъщеря. Точно това сега си говоря. Майка, вашата майка и сестра ви гонят ли ви? Да, гонят ме. Даже сестра ми е писала на сина ми да напуснем къщата, защото ще дойде да прави ремонти. Не е верно така. А даже аз и Тото бехме тука и говориме с нея. И Тото казва: Лельо, няма Асен да ти дава, няма да даваш пари на Асен за ремонта, къде е направил вътре. Добринка, признавате или отричате факта, че дъщеря ви Светлана е съсобственик на този имот? Тя има бащин дял. Вижте какво, господине. Моята сестра има бащин дял. Никой не я гони, никой ни казва нищо. Нека да си остане. Ако ня гонехте, сега нямаше с вас да водим този разговор. Разбирате ли? Прав ли съм? Да, точно така. Аз нито съм казала да напускат, нито съм казала да излизат. Нема да си остане във бащиния дел. Аз нямам нищо против да си остане във бащиния дел. Светлана казва, че вие сте поканили майка ви за кратко в Германия, купили сте едно-две златни пръстенчета, завъртели сте и главата и заради това тя ви е прехвърлила фиктивно нейната част от имота. Точно така, точно така. Не е злато. Защо ми... За бубеняк, не е злато това. Не ме интересува. Много си тъпа, не е злато. Не си тъпа, само не ме гонете, бе. Не ме гонете, бе, хора. Ще вкарам човека вътре. Внучка, най-ната дъщеря, внучката ми има рожден ден. И тя: бабо, ще ти купа нещо. Викам: хубаво. Отишла по-далече от там, къде живеят. И ми купила, той е пръстен. Още един по-маничък такъв, ще ви ги покажа. Само да ви кажа, лъжат по-зле от... Светло. Толкова много лъжат. Не дей. Защото донзи ден ми викаше, напусни кухнята, иначе ще ти взема стаята, която си си построила. Тя ти не остава верно. Като бащин дел. Не, верно. Ти не си, ти чули, когато тя ми се обади по телефона? Аз? Кой ти говори? Чули? Кой говори с... Тя ми се обади лично на мен по телефона. Светле, ви сега не, какво? Не. Светле, чуй ме. Значи вие ме тормозите от миналата година. Чуй. Пъдите ме. Ние се чудиме къде може да си намериме да квартира. И изведнъж мога как ли да кажа... Как тая ми е дъщеря? Лъже. Така и тая ми е дъщеря.
лъжат. И двете. Аз не ви слушам какво говорите, а ви гледам какво сте свършили. Казвате, че не си делите децата, пък сте прехвърлили вашата част на госпожата от Германия. Тази къща вие сте живели с вашето семейство, имате син и дъщеря. И внук, и дъщеря, зет и внук. Което ме подсеща да ви кажа дали отговаря на истината другото твърдение на дъщеря ви Светлана, че тук из Корил разпространявате невярната информация, че вие сте бити от дъщеря ви и от нейните деца, ваши внуци. Пребили сме я, били от бой. Много е бита. Дори на адвокатката са казали, че много сме я били и са си взели документите. Не, да се биеш. Айде, говори истината. Не съм, е така, не съм я пипнала. Боже господи! Не съм я пипнала. Излиза от тук с внука. Сега съм застанала. Е, тук. Събори ме на земята пред внучето ми, 4 годишно дете, и се оплаши. Майка и дъщеря се бият. Тя ме бутна е там на тревата пред внучето. Ми. И детето се обади на баща си. Не лъжи пред очите ми, грехота е, не лъжи пред... Нека Господ, майко, той Господ те наказва, а ти не се усещаш. Не дей! Защо се стигна до тази конфронтация, до побоя между майка и дъщеря? Тя тръгва внучето си да излиза, аз съм застанала така и пушим цигари, беше слънце. А той взима едно камъче, при мен е такова. А понеже те го учат да не говори с мен, а на мен ми е дете, той мъничък, какво разбира сега. Аз не съм мангасарка. Циганка съм, признавам си. Но съм българска цигана. Циганка. Крещаваме се, венчаваме. Аз не деля хората, госпожо. Не е нужно да правите каквото и да било уточнение. Ми са червена кръв. Синя кръв не съм видела досега. Фърля камъчето и аз казвам на малкия. Стиване, защо фърли камъка да му дари? Викам, бабо, сърчънце ще ти изяде. Какво съм казала? Казала съм го, нема това, нема онова. Тя се връща. Е, от порта, за как е колата, се връща. Аз стоим тука. Тя идва до мене. А ти вика, за какво? Голем ли камък? Ай, прави така. Ай, така. Не е вярно. Направих леле, и така. Закълни са внука ти. Вижте, погледнете, тя е способна да ме пребие. Аз никога не съм и посигнала. Само я попитах с кой акъл ме оставя на улицата. Ето, за това ще стоиш верно на улицата. Е, за тия приказки твоите, за тази злоба твоя. Тази жена направи цяла година да не спи моето семейство, да се чуди къде да търсиме квартира и какво да правим. Защото дамата от Германия се обажда и казва... Сестра. Моята сестра, напуснете кухнята, че ще дойда да си правя ремонт. Елате да видите вътре какъв погром е. Вие реално взехте ли пари от дъщеря ви, която живее в Германия? Е, сега, взехли пари, не взехли. Интересен въпрос. Сега, много ми не е взела, разбира се, че никой няма да й даде пари. Да. Ама аз и не искам. Как ще искам от моето дете? Тоест, вие сте направили една фиктивна сделка, за да ощетите тази ви дъщеря. Точно така. И аз не исках да обща. Аз не исках, бе, човек. Но реално го направихте. Какви ви бяха мотивите? Гледай сега. Тя я питайте, мотива. Колко години живее с мене? В трудните моменти кой е бил с нея? Кой я е водил по Италия? 7 години аз работим в Италия. Дъщеря беше малък. Дъщеря беше малка. 7 години аз изпращам всичките ми пари на нея. И да гледа, да гледа, да гледа парите. Да гледа и ами, кажи, кажи ми. Това го и накрая и казах така. Така не записа. Чакай, ще ти кажа защо. Защото имам свидетели в банката, жени, които са работили, че като си дойде и дадох документчето и тя си взе всичките парички, които ги внасях на нея. Но Добринка, може ли да ми кажете откровено, какви ви бяха аргументите да прехвърлите имота на първородната си дъщеря? Тя да си трябва да говорим, ако кажем нещо лошо, нека тя да говори. Аз ви слушам внимателно. Така. Отидох, нека викам по-равно, той пе, ето пият кафе, нека се закълне, ако иска. Може да сте гледали и на кафе, да спестим подробности, по същество. Внука и дойде и каза, че на мене нищо не ми трябва, ми трябва 1,90 за умирачка. И да се през... Това размерите на ковчега ли са или? Да, да се разшират тука. И аз казвам, имам си. Имам си гроб, имам си, името ми е написано на паметник. Приживе. Верно ви казвам. Приживе, вашето име е написано на паметната плоча и остава само датата на смъртта ви да се допише. Да, да ме бутнат, там и готово. Да ни му отваряте работа в последствие. Да, как да е? И казвам, идва при адвокатката, тя ме изпрати при нея. И адвокатката да викам... Ами да, защото те казахте, разделили, че ще разделите по-равно. Чакай да е по-равно. Е, защо излагахте жената, че... Не съм я излагала, дойдеха хора да мерят тук. Аз разбирам ли от мерене? Не. Дойдоха, мерика, правиха, 500 лева им дадохме.
Това е там кочето още стои. И добре, и в крайна сметка, защо решихте да продадете едната, да ощетите другата? Може ли в едно изречение? На мене по-малко се пада. Почва с крачки да го мери. Сантиметри, ментиметри. Не, аз адвокатката не викна там горе да се разпише. Правите внушение, че Светла е алчена. Да, и не иска. Това правят в момента, искат да ми изкарат мен алчната и накрая излиза, че аз съм ощетената. Защо не иска да се разпишеш у нотарията? Де сега да си собственичка? Кой не дойде на нотарията? Ти. Вие излагахте жената, че съм ви пребила от бой, бе, хора. Боже, и сте си взели документите. Ами не си го измисляй, бе. А Кличкова, говорете с нея по телефона. Не, сега говоря с Добринка Михайлова. Да. И в този ред не мисли, ми кажете, да. Вие обиждате или кълнете ли нейните деца и внуци? Не. Постоянно. С какви думи, с какви изрази? Да умрете, да пукнете, рак да ви фане постоянно. Тежки клетви. Тежки. И на внучето ми къде вика, че е казала сърченце да ти изяде, зет ми щеше да стане да й се скара. Виж, даже сега. Вика, не ми кълни детето. Виж, и на детето паща го е така за дрехата и го изсвърля, че е дошло пред вратата. Не, е верно. На малкия не се закача. Абе, седи мирно. Аз какво съм казала, признах ли си? Признах ти, нали? Ако съм клелата. Защото тя пострекава големия си син, той е висок колко вас, по-едър от вас. Колко пъти Асен те би до сега? Искам да те питам колко пъти. Излизай, аз излизам. Викам, какво Асен? Е, така вика, като ти направим, ще ти отсечем главата. А неговия син се подпрел на колата. И аз викам, Светлине. Тя върху неговия син, върху внука ми. Какви са тези окопни битки, които водите? Ако беше фамилни. Ударила, детето щеше до сега да е с разцепена глава. И на нея вече не се Вие буквално водите семейна война. Буквално? Тя това го иска. То не е от сега. Аз искам. На нея и пречи. Семейна война. Еме, омръзна ми да говорим истината и да не ми обръщате внимание. Светлина, ела, бабо, некога да съм те клела, некога да съм те бутала, некога да съм те изпадила. Идва тук, сипе му сокче, седи и ме говориме. Е, тогава ми каза. Тя ми кажи, от как живееш тук? Колко пъти ти докарват дърва, кой ти помага? Сина ми, снаха ми, внука ми, аз. Ето как. Не е верно. Ето. Аз лъжа. За 30 Светло. Години едно дърво не съм и вкарала. Светло. Не ме пипай. Майка не ме е докосвай, не си ми майка. Не си ми майка, защото казва, че ме е намерила до кофите. Тя не ми е майка. Кога спря да ви бъде майка? Ами, от миналата година, като ми представиха този документ, че аз съм... Вярвате ли на нейните думи, че сте намерили на кошче на улицата? Аз съм намерила до един казан с буклук в един кашон. Тя е българка. Истина ли ми казвате? Да си майка си. Истина ли ми казвате? Ма тя се отрекла от сина си, бе, господине. Не, чакайте първо да с вас да приключа, че не мога да осмисля всичко, което ми казвате. Къде отиваш? Ей, къде отивам? Питам те, къде отиваш? Добринка, вие ли сте биологичната майка на Светла? Да, не съм. Наистина ли? Откъде се пръкна? От буклука. Чувство за хумор ли проявявате или? Да, кажете ми. Аз не знам какво да си мисля. Това да ви вярвам ли? Не, аз съм и майка. Вие сте и майка. А свекърва ми искаше да родим 6 деца. Аз не исках. С колко се ограничихте? И ми каза... Две. Две. И ми казаха, че съм я. Пък аз имам информация, че сте родили 3 деца. А, така. Защо забравихте едното? Виж сега. Какво се случи с него? Ех, малко останах си рак на... Виж как ме връщате в минало време. Останала съм... Аз се чуди как миналото ви е напуснало. Останах си рак на 8 годинки. Баща ми почина, майка ми переше хората. Да ни носи е такива хлебови кръгли. Тичам от тук до портата. Ето един зал. Ето голи боси. Аз затова не съм искала да имам повече дете. Имали сте тежко детство, но какво се случи с третото дете? Къде е то? Така стана, че мене ме откраднаха на... Вие, сестра ви, говоря за третия, той ваш брат. Е, именно, той къде е той? Говорим и аз. Откраднаха ме на 14 години, айде. Ме откраднаха. На 15 ли, нямах 16, аз родих него. Това са си вашите обичаи. Познавахте ли човека, който ви е откраднал? Е, разбира се. Живях с него цяла година. Сина ми стана... Мисълта ми до момента на кражбата, познавахте ли го? Не. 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 Не го познавах. Колко голям беше той? Аз родих дете, той дойде войник. Да, истина ти казвам. Аз родих сина ми... Когато ви открадна, бяхте ли девствена? Да. Ако не съм била, да съм изпадели. Признавам си! И вие родихте от непознат. С него колко време живяхте?
Ами не, ти казвам, аз родих детето, нямаше една годинка и той отиде войник. И аз... какво се случи с детето? Аз си го гледах. Момчето? Да. До каква възраст? До 4-5 години го гледах. И после? И то баща и... Не знам как ме премахна, ожених се... Майка не... Как ще да е било, ожених се за него. И баща му почна да идва много често. И вика, дай си ми детето, дай си ми детето. Вика, мето. Отидох му съда, дадох му детето, готово. Тези традиции с крадене на булки, раждане на деца на по 13-14 години продължават ли да съществуват? Има ли ги още? Те отминаха тия неща. Сега не има право да се женат толкова малки. Сега и циганките станаха умни. Сега ми се ожени на 22 години, на 23-4 роди. Сега баба ми да се женат. Няма такова нещо. Особено, ако това е вече при... И го завлечат некъде надалече. Момчето спи с нея край. Не я взимат. А некои па си я взема, че е малко. Нема вече такива работи. И те се оформиха, да ти кажа. Ние не живееме в Махла. Аз съм живяла винаги между българи. Винаги приятелки българи. Аз нямам една циганка приятелка. Винаги моите приятелки са българки. И сутрин, като отидам на кафето, даже се делим от тях. Къде има... Пак намесихте кафето. Може ли да гледате на кафе на ръка? Не мога. Предсказвате ли бъдещето? Аз? Да. А коя съм аз? Не знам ли, може да имате такива заложби пророчески. Да знам какво ви очаква, какво предстои според вас. Боже, аз ако знам да си имам, пачки да имам, ама... Нема, брат. Кой гледа пари зима, ама не става моята такава. Не съм такава жена. Ходим си по центъра, пием си едно кафенце, говорим си с жените, майтапиме се, кой готви, кой буркани кога трябва да се ако правят и готов. Имате нужда от помощ, на кого може да разчитате? На никой. Само на голямата ми дъщеря. Не, даже тя горката на две места работи. Виждате ли как се изразява? На никой. А за тия 30 години на кого разчитала? Ама аз съм ти... Ма как не те е срам, бе? Как не те е срам, бе? Майко, дойде на дъщеря ми приятела от Бургас. Нямам пари. Викам, Светле, пенсията взели ми. Аз тя ми взимаше пенсията. Взели ми пенсията, да. Еми, води ги на кафе, води ги на пица, води ги къде иска. Ама ще похарчи ги. Другата пак, ма похарчи, ма Светле, ма. Знаете ли как говори за мен? А как когато... Добре, значи сте имали едни наистина хубави отношения. Имаме. Но нещо много, случи ли се? Много ние имахме с нея. Ние бехме като... Ние останахме сами, нейния мъж избега, като умре мъжа ми. Ние много работехме с мъжа ми, правихме покриви. И имахме пари много. Купихме си апартамент в Люлин. Мъжа и направи да го продадеме. А милионери, елате си тук у къщата, дайте го под наем, продайте го. И мъжа ми много обичаше зетовете и верно продаде апартамент. Уж тук ще дойде, ще оздраве, няма да е болен, ще се разходи, той зето умре. Ама верно си казвам истината. Много сте откровена. Добринка, кога ви е било най-трудно? Кога ви беше най-тежко през годините? Най-тежко през годините. Кога почина баща ми, кой е бил до нея? Когато ѝ е било най-тежко, че не имахме 50 стотинки да си купим един билет да стигнем до София. Така ли беше, Добринке? Дъщеря ти къде беше тогава да ти помогне? Идваше ли дъщеря ти тук да чука? Идваше. Събирахме ли си всички пари да ѝ дадеме? Идваше. Да си отива? Живеше в Перник с мъжа си. Мъжа и умре сега. Те мъжа и той умре в Германия. Идваше ли дъщеря ти да те търси, да ти помага, да ти дава? Но аз ви връщам към най-трудния момент. Кога ви беше най-тежко? Къде да те чакам? Най-трудният момент на мене ми е било, кога гледах мъжа ми. 3 години го гледам болен на легло и не ходих да работим. И парите на нея 4-5 хиляди лева, на она дадохме и ние останахме без стотинки. Тук си събирах и се чудих какво да му направим да яде. Тогава най-тежкият живот съм живяла. Тя нека си разправя какво иска. Аз, моля ви се, не съм такава злобар, не съм лоша жена. А така приятно ли е? Тук имаше домати, краставици, тиквички, чушки, зеле. Садех цялата градина. Излизат късъци, правеха... Не е верно. Пак не е верно. Един домат да скъсаш, тя почва да кълне, че си пипнал знаеш доматите. Кога? Не ме пипай. Не ме те пипай, ме те фане треската. Не ме пипай. Знаеш кога направи? Люти клетви. Чухте ли? Да. Ма това нищо не е. Ама повече ще кълнем, ако искаш. Ето ще кажем, че повече ще кълнем. Знаеш какво ми направи? Страхувате ли си, че ще ви стигнат нените клетви? Какво да ви... Безразлично ми е.
Аз съм майка. Повярвайте ми, може ми една майка така не говори, разбирате ли? Тя няма страх от Бога, не? Казвам, Господи, изказах лоши приказки, клек. Молете се, Господи, прости ми, дай на децата ми здраве. Винаги съм го казала. Даже вечер у леглото, като легнем, пак го казвам. А защо? Защото, викам, Светле, много си изморих, майко, и ще садиме така градина. А не, ще садиме там до барачката. Спри да лъжиш, хора. Не съм ти дала да садиш цялата градина. Да, не съм ти дала това. Пред себе го казвам. Еми аз ако имам тази власт, аз ще махна и от тук тогава, бе. Ще ме махна? Иска ли ви се? Не. А на мен ми се иска двете да намерите път една към друга. Тък му щях да кажа, че Добринка ми изглежда като Добринка. Мила, блага да. Жена и тя изцепи това с треската. И малко се замислиха. За съжаление и Жоро Игнатов каза, че името ѝ е добро, ама не е добра жена. А Жоро Игнатов има добра преценка за хората, да. Така че ще му се доверя на него. А, може би пък в този престой при сестра ли, при сестра ви ли ви и така и се получи, че почна се чувства малко по-дистанцирана към вас. Ами предполагам, че тя на два пъти, три пъти ходи в Германия, седи там един месец, два. Може би вашата сестра по някакъв начин я повлияла и настроила, изманипулирала, за да може да предпише нейните идеални части. Значи, вижте, аз не искам къщата да е моя. Аз искам това, което е мое, което ми се полага като бащин дел. А лошото е, че когато дойдохме да живеем в тази къща, всъщност когато почина баща ми и аз отидох да живея там при нея с децата си, както казва тя, мъжа ми ме изоставил, това въобще не е вярно. Вие тя друго нямаше... ми казахте в началото. Да, тя нямаше обща приказка с мъжа ми, защо излиза сутрин, защо се прибира вечер, има си приятелка, докато ни ни раздели окончателно. А докато беше жив вашия баща, тя така ли се държеше или... Тя си е властна жена. Тя си е властна жена. Баща ми беше много добър и мил човек и помагаше за всичко. Като му кажеш, тата, имам нужда за нещо или такова, няма проблем. Тя винаги ще е против, тя винаги ще скача да се бие, ще пъди. Не я интересува, че си семен, че имаш деца. Може би пък живота и така я направил да бъде такъв тип човек, защото тя каза, че като била малка, била открадната, нали, всичко, което се случило, властна. С вас нещо такова, между другото, случвало ли се? Да, в смисъл, откраднало ли вие някакво? Не. Тази традиция с краденето? Не. Това при мен не се е случило. Но по принцип тя си е властна жена. Тя си обича, като каже нещо, да е на нейното. Ама не я вълнува, изморен ли си от работа. На момента трябва да се направи. Ако не, идва, шут бие на вратата, до някъде я съм троши. Така. Като съм казал, че нещо трябва да се направи, трябва да се направи. Не, съжалявам, не ме мама. Интересува кой изморен и кой не. Но адвокат по-румийска, видяхте репортажа, намесят ли се такива взаимоотношения и имоти, роднински отношения и имоти, нещата стават... Оле, сложни. Майко, сложни. Стане ли въпрос вие за пари? Вие какво видяхте в този репортаж? Видях едни сложни отношения, както казахте вие, в които има взаимни претенции. По-големи ми се струва от страна на дъщерята по отношение на майката. Искам само да кажа, че предварително информацията, която получих е, че са закупени два имота, потвърди се. Като един е бил продаден и вероятно парите са били по някакъв начин дадени и е помогнато на семействата на дъщерите. Mm-hmm. Защото майката каза, че тя останала след това без пари. Така ли е? Не, няма такова нещо. Да. Това е единствената къща, която е закупена от родителите ми. Апартамент в Люлин? Да, продадоха апартамента и купиха тази къща. Така, значи има един имот, който е купена къща и останалите пари са разпределени. Която е купена с... Или не е имало останали пари? Не мога да ви кажа, аз... Вие не сте получила нищо? Не съм. Да. Това, че казва, че ми е дала 4000, няма такова нещо. Да не са били тези къщите, където каза, ето 500 земи за това, да ги водиш на пица, 500 за друго... Може би така да ги е сумирал. 50, не е казала 500. Така ли? Може би 50? Не си спомнят добре, но така или иначе... 500 лева никога не ми е давала на ръка. Е, нали толкова, колко е, не знам, колко е пенсията, аз така разбрах. Ми, 50 лева, едва ли е пенсията? Е, нали вие сте я взимала? Значи на времето тя, когато я водих да си изкарва документи, да й помогна да си вземе пенсията, тя получаваше 100 лева пенсия и 19 лева по смъртни на баща ми. Сега не знам колко е пенсията.
Не мога да ви кажа. Значи аз толкова години съм там, никога не съм ми казала, дай ми пенсията ти да ходя си пазарувам. Напротив, аз отивам, пазарувам за мене, влизам при нея, виждам, че няма, отивам, купувам, оставям. Това... Добре, аз предлагам да поканим... А парите от Италия за години, които... Значи те са си били нейни. Имам документи, но в момента не ги носа. Има хора в банката, които могат да потвърдят, че всеки месец нейните пари са внасяни. Ако е казала, вземи си 20 евро или 50, е друго нещо. С нейното разрешение. Никога не съм пипнала. Мисля, че е време за същественият съдебен процес и да поканим съдия Сотиров. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаеми съдебни заседатели. Здравейте, госпожо Тасевска, модна икона. Много сте красива днес. Сядайте. Откривам съдебното заседание. Започваме дело, образувано от дъщеря срещу майка. Светлана Михайлова, редовно сте призована и се явявате лично да. В съдебната зала. А ответник е Добринка Михайлова, която също е редовно призована, не се явява. Представлява се от адвокат Елка Поруминска, служебен защитник на ответника. Да се гледа ли делото? Да. Да се гледа делото. Съдът определи дава ход на делото. Имам един въпрос за уточнение към вас, госпожо Михайлова. Къде живеете в момента? В къщата, която е закупена от родителите ми. И където сте живели последните? 30 години. 30 години. Добре. Кой ви гони от къщата? Майка ми и сестра ми. Въпреки как? Майка ви Добринка ли, сестра ви? Сестра ви нали живее в Германия? Так, няма значение. Тя ми върти по телефона, ми се обажда. И ми казва, напусни кухнята, защото ще дойда да си правя ремонти. Какъв... А майка ми цяло лято казва, махнете се, защото къщата е продадена, ще дойде собственика. Какво е вашето искане? Какъв е предмета на делото? Това е много важно и за адвокат Поруминск. Точно така. Искам да кажа, да. Че когато къщата е закупена, отзад имаше една барачка, която аз съм си я направила на стая, защото семейството ми се разшири с бебе. Някой гони ли ви от тази стая, която вие сте построили? Ами, всъщност, със семейството си. Тази стая се води на името на майка ми и на баща ми, защото майка ми не искаше да ми я запише на мое име. И де-факто тя влиза ли в изгонването? Да. Това помещение също ли покрива? Ами това помещение явно ще ми остане като бащин дел, което не е честно. Аз за това съм тука. Тоест, освен тази стая, искате и друга ли? Ами да, това, което ми се полага като бащин дел всъщност. Истината. А не това, което аз съм си направила. Да ми е бащин дел. Има ли спор? Това по-скоро се отнася и към защитата на отсъстващата Добринка. Има ли спор, че вие притежавате една шеста идеална част, майка ви 4/6, които е прехвърлила на вашата сестра в Германия и тя има 5/6. Тоест, да, има ли някакъв спор по дяловете? Да или не? Да. Да, има спор. Еми има, те не ми дават да седа в кухнята. Искат да се махна оттам. Не, говорих за друго. Говорих кой какво притежава, за да може да ползва тая със собственост пропорционално съобразно на това, което притежавате. Вие притежавате една шеста идеална част от двора и от всичко това, което и Жор Игнатов заяви в документалния видеорепортаж. Една шеста от целия сграден фонд, ако мога така да кажа. Така, вие бихте ли останали да живеете в една стая без вода, без ток? Въпросите задавам аз. И хубаво. Сега... Аз не бих останала да живея без вода, без баня, без удобства. В момента живеете без вода, без баня? Не, в момента държа кухнята и стаята, която разбрах. Съм си направила. Погледнете леко надясно. Това е адвокат Поруминска. Колега Поруминска, становище по допустимост и по основателност на исковете. Може ли да приемем за безспорно онова, което при малко звуча като идеалния Човек? Може да се приеме, че ищцата е собственик на една шеста, добре. А нейната сестра съответно на 5/6 идеални части. Приемаме го за безспорно, така. Не се нуждае от допълнителни Абсолютно. Доказателства. Добре. Не ми е ясно обаче колко човека живеят роднини, близки по линия на ищцата в тази къща. А това е хубав въпрос. Колко е голяма къщата, колко стаи има, колко помещения колко и какво ви е ползвате? Много хубави въпроси. Да? Госпожо Михайлова, отговорете на мен. Нали, задава адвокат Поруминска, отговаря се на съдията. Колко са всички помещения, които ползва майка ви, кухни, стаи без и пристроени? Без стаята, която аз съм направила, са 6 стаи. А вашето семейство колко члена е?
Вашата фамилия, защото вие имате пълнолетни. Моята фамилия, две семейства и аз. Колко души? Мъж, жена и дете. Две семейства и аз. Разбрах. 7 човека. Вие носите ли ми някакви документи? Да, мога да ви представя нотариалния акт. Дайте ги на пристава. Всичко, което искате да прегледам аз и да се запознае адвокат Пороминска, искам да го дадете на пристава. Вие, колега Пороминска, вие доказателства ще сочите ли? Няма как да соча доказателства, но ми се иска все пак да се уточни какво точно се претендира. Ползване, разпределяне на ползване. Явно за собствеността няма спор, доколкото разбираме от репортажа и от това, което днес вероятно ще се представи. Рени е вашата сестра ли? Да. Да, прехвърляне на нея с покупко-продажба през юни месец 23-та година. Притежаваните идеални части след смъртта на вашия баща. И още един нотариален акт имате от 93-та година. Два нотариални акта. Това са документи, къде съм плащала данъци във времето от ОГВО, да. Данъци останалите на... са в нея документи. Кога е починал баща ви? 97-ма ли беше? Това ли имате предвид, че сте плащали във вашата част или за всички? За всички. Добре. Без изключение. Добре. Е, сега ще ги приемем всичките. А пък адвокат Пороминска ще задържи при себе си всички тези доказателства, за да може да се ползвате от тях. Два нотариални акта с всички платежни бележки, считаме ги за абсолютно необходими по делото. Моля ви да уточните на мен, госпожо Михайлова, и на адвокат Пороминска. Нещо писмено получавала ли сте от сестра, от майка? Писмено, да, наснаха ми в телефона пише, напуснете къщата, че ще дойда да правя ремонт и търсете си квартира. Това го вие приемате за писмено послание на собственичката. Да. На мене ми се обади лично по телефона и ми каза, напусни кухнята. Разбрах ви. Сега, адвокат Пороминска, допуснал съм, на закрито заседание съм допуснал свидетел на госпожа Светлана Михайлова и това е Тони Игнатова. Правилно да. Ли казвам? Да, Тони Игнатова. Надявам се, не е роднина на Жоро Игнатов. Шегувам се. Това е снаха ми. А това е вашата снаха. Да. Къде е госпожа Игнатова? Тук е. Къде? Госпожа Игнатова, къде сте? Много бързо застанете до... Това е вашата свекърва ли? Да. Вие сте женена за нейн син. Да. Правилно ли разбирам? Да. Само истината. Преди всичко истината. И никакво лъжесвидетелстване. Кой къде живее? Къде живее Светлана? Е там, дето. Живеем всички заедно. Къде живее Добринка? И тя живее там. Колко стаи ползва Светлана? На мен отговорете. Три стаи. Три стаи. Добре. Вие там ли живеете? Вие лично? Да. Имате ли там адрес на регистрация? Не. Не, на 18 години там съм женена. Добре. Още колко човека обитавате тия три стаи? Седем. Сега въпроси ще ви задава адвокат Пороминска. Давайте, колега. Останалите три стаи, как са разпределени, ползва ли ги някой или не? И кухнята, кой е ползва? Кухнята живее свекърва ми. В стаята живее зълва ми. В хола, дето са като две стаечки, живеехме аз, мъжа ми и детето ми. Зълва ви какво искате да кажете с това? Дъщеря ми. Дъщеря. Зълва ми. Дъщеряй. Седем човека живееме. Тоест всички, цялата фамилия на... Да, за това направих още една стая, за да... Но сега в момента те ни гонат. Бабата, следващ въпрос имате ли? Имате ли следващ въпрос? Нямам следващ въпрос. Становище по доказателствата. Да се приемат доказателствата. Те удостоверяват данните относно квотите и относно Добре. Собствеността. Госпожо Михайлова, погледнете към мен. Какво решение да постановим срещу свекърва ви? Срещу Добринка? Срещу майка ми. Искам кухнята да си остане моя като бащин дел. Не стаята, която аз сама със собствен труд, без 5 стотинки от никой не ми е дал да си я направя. Искам истината, реалното, което е на баща ми и ми се полага това да е мое. Чухте конкретизираната претенция, едно изречение като пледуария. Конкретизираната претенция като пледуария смятам, че се ползва много по-голяма част от имота от сравнение с квотата, която притежава ищцата, поради което претенцията е неоснователна. Ако тя иска разпределение на ползването, това е вече друга тема. Това е друг предмет? Да, друг предмет. Отеглям се да напиша съдебно решение. Всички да стават!
Аз се признавам, че винаги ми е било много сложно да си представя тези идеални части. След това ще ви попитам нещо именно за тях. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-636-3444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вот и съдебното решение. Не пропускайте и утрешното издание. Ето кратък откъс от него. Тук в община Троян друг такъв случай имали ли сте в практиката си? Слава Богу, не. Не сме имали такъв друг случай. Вие лично от кога работите тук? От 2012 година заемам този пост на началник отдел. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Майка ме гони». Това твърди ищцата Светлана Михайлова. Ответницата Добринка Михайлова се представлява от служебно назначения адвокат Елка Паруминска. В момента пристав Василев събира моралният вод. Адвокат Паруминска, това, което ми беше много интересно да ми разясните и всъщност и към вас да се обърна. 5-6. Аз не мога си ги представя. Виждам, че и публиката трудно им е да си го визуализират. Ама в една шеста вие мислите ли толкова хора, че ще се поберете? Не. Сина ми е напуснал къщата. Сина ми в момента живее на квартира и плаща 700 лева. Заради Добринка? Защо? Да. Защото ни гони. Покажи телефона какво ви е написала. Защото... Добре, това не ми беше известно. Аз мислих, че все още обитавате тази къща всички. Да я покажа ли това къде ни е написала? Да какво е написала? Да напуснат къща. Да викате, но Добринка това не притежава нищо. Не, да, окей, разходете, само може да ни разкажете, вместо да ни го показвате. Какво е написала? Да напуснат къщата. Да, а на мене се обади по телефона и ми каза да напусна кухнята. Значи ето я къщата. Тук има една барака. Да. Тук си живее майка ми. Три стаи са на майка ми, три стаи са мои. Mm-hmm. Семейството ми се разраства и аз тази барака я свалям. И права баня, туалетна и още една стая, защото ще имаме бебе. Да. Сега тази стая ми остава като бащин дял. Не е честно. Добре, да дриш тази или някоя друга една... Това е завзето от вас, то не ви принадлежи по закон. Това, че вие сте го завзели половината къща, тя не ви принадлежи по закон. Това е с разрешение на майка ми. Да, къде ще отидете? Няма никакво признание. Добре, нека да чуем моралния вод. Вижте, имате доказателство, че някой... Моралният вод е в полза на ищцата с 8 вота и ответната страна получава 4. Някой гласува за Добринка. Добринка, защото тя нищо не притежава. Добринка в момента нищо няма. Тя не го осъзнава. Тя нито може да гони, нито да прибира. Да, но го прави. А вие сте завзели половината къща, а имате само една малка част. Вие бихте ли изгонили вашата не. Майка? За какво? Къде ще отиде? Колкото аз има къде да отида, толкова и тя. Ами значи е съвсем редно да поговорите по нормален начин. Не и да може да бе човек. Много е дръпната, много е особена. С налита. Постоянство става. А вие спуснахте в сърцето на майка си една шеста, две шести. Защо тази майка се привлече към вашата сестра? Защо тя каза, че тук сте си доближили нещо, за да... И това не е вярно. Просто я попитах с кой значи, е то ме оставя майка, на улицата. Една майка обича децата си еднакво. Вие сте изпуснали момента, в който тази майка се е отделила от вас. Предполагам, да, защото... Чакайте да ви обясня. Това ще си го изясните след предаването, защото аз ще пропусна момента да покажа. Има причина и ще ви я кажа на всички. Всички да станат, ви да почитаем съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. По исковете на Светлана Михайлова против Добринка Михайлова съдът намира следното от правна и фактическа страна. Страните са майка и дъщеря, обитават със собствена къща. Истцата се оплаква от изгонване от имота, тъй като имало договорка между майка и сестра. Води свидетел. Ответницата чрез адвокат Поруминска оспорва иска като неоснователен. Съдът е сезиран с иск по член 32 от Закона за собствеността, който гласи: общата вещ се използва и управлява съгласно решението на съсобствениците, притежаващи повече от половината от общата вещ. Ако не може да се образува мнозинство или ако решението на мнозинството е вредно за общата вещ, районният съд по искане, на който иде от съсобствениците, решава въпроса, взема необходимите мерки и ако е нужно, назначава управител на общата вещ. В конкретния случай не се установи решение на съсобственичката с 5-6 идеални части за изваждане на истцата от къщата
или за друг начин на експлоатация на веща. Напротив, Светлана Михайлова продължава да се ползва от къщата съобразно наследствената й една шеста идеална част. Оказва се, че искът е заведен против лице, което не е съсобственик. Мотивиран от горното, съдът реши. Отхвърли изцяло като неоснователен и недоказан иск на Светлана Михайлова, заведен против Добринка Михайлова. Закривам съдебното заседание. Нямате основания, защото да. Тя вече не се води със собственик. На нейно име, да. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа. Хубава събота с програмата на Нова телевизия. Адвокат Коронинска.